Давай. Завивай надясно, надясно. Не спирай, надясно. Ще те отнесат тука. Натисни напред. Къщичката. Къщичката, не се разсейвай. Браво! Браво на детето! Виж как кара хубаво! Хайде, Мите! Задръж хубаво, тати, задръж! Задръж! Браво на детето! Браво, много хубаво караш. Само тук много бързо карат. Браво! Задръж, задръж! Добре! Браво! Уху! Ти ме изпревари! Браво на теб! Вече пердаше и не му пука. Завивай наляво! Наляво завивай! Тука, пиле, тука, тати, тука, тука, тати. Ето го! Браво! Хайде сега се спускаме към... Към мандарина, където е мама. Към кое? Не мандарина, към малина. Ето е стената. Айде. Спирам филмчето, защото много хубаво караш. Кажи нещо. Кажи колко си добър на ски. Аз съм много добър и карам много хубаво ски. Добре.